Все повече и повече Бог отговаря на моите молитви, когато аз се моля какво да представя пред църквата, от какво има най-вече крещяща нужда църквата. Трябва да ви кажа, че Бог ми показва, че все още има твърде много неща, които църквата не знае. На твърде много неща, на които църквата не се е научила, за да можем да стъпим един ден за Твоя вечността. И ми е трудно кое най-напред да представя. Като Божия глас в момента ми дава възможност да представя две неща. Миналата събота на Зелената събота само 3 или 4 човека бяхме от Белово. Говорихме за високия вик. Една от причините за да бъда затруднен тази сутрин, защото сестра Симеонка и брат Нетко са слушали тази тема. И това не ми пречи отново и отново да я представя пред църквата. Другото, което Бог напоследък ме притиска в положителен смисъл, ме притиска за да представя пред църквата, е поведението на църквата в Божия дом. Все повече и повече сестра Вайт казва, че ние трябва да се връщаме назад към краигълните камъни. Защото Сатана по всячески начин е помогнал в кавички на църквата, на адвентната църква, да премахне и да отстрани краигълните камъни на здравото учение около себе си и да отхвърли всякакви морални и духовни задръжки. Църквата трябва да се върне няколко крачки назад, да се върне при избора на чистото учение и не само да
пие от извора на чистото учение, но това, което научи и това, което си припомни и което почерпи от извора на чистото учение, да се научи да го живее. Това е един огромен проблем за църква на адвентистите от седмия ден в края. Брати и сестри, този час ще говорим за високия вик. От следващия път ще говорим за поведението на адвентиста, не на външния човек. Поведението на адвентистите като членове, които са от дълги години в църквата, поведение на адвентистите в Божия дом. Как трябва да влизаме? С какви мисли трябва да влизаме? Как трябва да се държим в Божия дом? Как трябва да се държим на амвона? След това ще преминем към облеклото. Как трябва да идваме на църква облечени? Как трябва да се качваме на амвона? Да заставаме на амвона? По къси ръкави? Ръкави до лактите? Или с сако, или с закрити ръце, покрити, да не се вижда голотата им. Това са важни неща, които ще говорим от тук на сетне. Защото църквата, ако иска да получи благословението Господне, трябва да е в синхрон и в съгласие на 100% със свещеното писание и с духа на пророчеството. Ако има нещо, което куца в моя и във вашия християнски живот, не е в съгласие с свещеното писание и духа на пророчеството, забравете за вечността. Просто забравете за вечността. Ако искате, се обиждайте, ако искате, не се обиждайте. Как искате, така го приемайте. Аз държа на това, което пише в свещеното писание и духа на пророчеството. Интересуваме Бог какво иска от мен и от вас, а не човеците какво искат от мен и от вас. И така както пък ние го виждаме. Брати и сестри, ако искаме моите и вашите домове, нашите деца и нашите близки, които са вътре в домовете ни, нашите приятели, нашите роднини, ако искате те да чуят на 100% вестта от нас и да бъдат спасени, Бог да чуе нашите молитви на 100% и да направи чудеса за тях, първо ние трябва да сме в отлично състояние, подобаващо, стоящи пред Христос, така както Той изисква от нас. Затова от следващия път ще говорим за тези неща. Много по-далече сестра Вайт и свещеното писание. Аз съм сигурен, че църквата, тук има дългогодишни адвентисти от църквата, даже потомствени адвентисти, но има неща, които не са представени пред църквата до този момент. Не знам точно с каква умисъл, с каква настройка, какъв е бил мотива да не бъде представен пред църквата този материал, така да го наречем, и тази информация, но тя ще трябва да бъде представена пред църквата. Защото Христос все повече и повече изисква от нас да се изправим и да застанем наистина като едни истински Негови Божии синове и дъщери в края на времето. Иначе зазоряване за мен и за вас няма. За мен и за вас зазоряване няма. И появяване един ден в Божието присъствие за вечността. Няма как да се случат нещата. Нека не си въобразяваме, че просто лесно ще минеме метър. Лесно ще минеме метър през този човешки живот, който го водим в момента. И си мислим, че сме християни. Само на думи. Нека да обърнем внимание на свещеното писание и на духа на пророчеството за това, което ще се случи точно в края, в последните дни на благодатното време. Какво ще се случи? С кое ще приключи благодатното време? С кое събитие? С кое събитие ще приключи благодатното време? Високия вик. И точно за това ще обърнем внимание по-сериозно и напълно дълбоко върху този въпрос в този час. Брати и сестри, вижте какво казва сестра Вайт. Едновременно с реформацията и пробуждането вътре в църквата, запечатването, пресяването и приемането на късния дъжд, Божият народ ще приеме едно евангелско дело с особена сила и ревност.
Брати и сестри, до сега всеки един от нас в църквата малко или много проповядва свещеното писание. Малко или много до сега сме разнасяли Евангелието по целия свят. Ако някой е ходил в чужбина, е имал възможността и привилегията да сподели евангелската вест с друговерци, с хора от друга деноминация, с може би с наши българи, които са извън България, в чужбина. Но, брати и сестри, не е необходимо да отидем и да изпълним Христовата поръчка за разнасяне на Евангелието, за да отидем, за да я изпълним, да отидем извън граница. Достатъчно хора има, които не са чули за благовестието в нашата страна. Достатъчно има, за да вършим Божията работа тук. Ами какво да кажем за църквата? Има ли църквата необходимост и нужда все още да слуша Божието Слово? Да се разнася всред църквата благовестието, не само сред невярващите. Има, знаете ли защо? Защото ние не сме се научили да го живеем. Едва тогава, когато се научим да го живеем, тогава ще спре или ще стане невалидно изказването, че трябва да се носи благовестието и сред църквата. Но, брати и сестри, този час ще говорим за високия вик. Какво се случва в момента по цял свят? Времето в момента, в което живеем, е времето на късния дъжд. А това е един сериозен проблем. Относно изливането на късния дъжд, можем ли да кажем, че ние в България сме получили късния дъжд? Църквата е получила късния дъжд. Малко трудно е да се отговори на този въпрос. Защото в момента църквата в България умира. Църквата в България в момента спи и все по-сериозно и по-сериозно затъва в своето си стоене. Някъде по българските църкви в България, може би има единични случаи, които на личности от църквата, които са получили късния дъжд. Те излизат и проповядват благовестието. Без страх, без срам за Божието име, но те са получили запечатването. Има вече хора, които са запечатани за вечността. Има вече хора, които са постигнали съвършенство в Христос. В Христовия характер. Но Бог ги държи там сред църквите, в резерв. Те са хора смирени, кротки, без много-много да се изявяват в църквата. Те не търсят собствени облаги в църквата. Те не търсят слава за себе си в църквата, а те излизат тихомълком и работят и разнасят Евангелието навън за прослава на Бога. Но те са готови за вечността. Бог вече е поставил печата за спасение върху тях. Но Бог ги пази в резерв сред църквата, за да може, когато дойде времето за изливането на късния дъжд и подпомагайки църквата за високия вик, за провъзгласяването на третата ангелска вест да се превърне в висок вик, и сега ще видим как ще стане това, тези хора Бог ще ги изведе от резерв и те ще застанат на първите редици. Благовествайки и свидетелствайки по най-добрия и съвършен начин пред света за Христос. А къде сме ние? Къде сме аз и ти? Брати и сестри, късният дъжд вече по цял свят, като вземем предвид Китай, една държава, в която все още комунистическия режим е на дневен ред. Като вземем Съветския съюз или Русия, като вземем Папуа Нова Гвинея, Африка и още много други места, на ден се кръщават от 30 до 90 хиляди човека на ден. В рамките на 2016 година, от януари до юни месец, църквата е нараснала с 6 милиона души. Не с 600 хиляди, а с 6 милиона души е нараснала адвентната църква за последните 6 месеца.
Какво говори това, брати и сестри? За това ни говори, че на много места по целия свят късният дъжд вече се излива. Късният дъжд служи за две неща. Той има да извърши две неща в този свят. Да допринесе за доусъвършенстването на моя и на вашия характер и за да може да даде сила на църквата, за да има добър успех, успех, който никога до сега не е имала апостолската църква в края на времето за поднасене на високия вик. Така да се чуе призива за спасение в края, при високия вик, че никога до тогава, до сега, по този начин Божието Слово не е разнасено с такава сила в края на времето и в историята на църквата. Какво ни казва сестра Лайт по-надолу? Откровение 14 глава и там 6 до 10 стих, това са трите ангелски вести. Пророкът от Патмос казва свидетелство към църквата, том 5. Пророкът от Патмос видя всичко това под форма на три ангели, летящи посред небето, за да провъзгласят с голям глас трите вести. Тук е показано естеството на делото, което Божият народ ще извърши. Принадлежащите към Божият народ имат една вест, която е от такава голяма важност, че те са представени като летящи, за да я провъзгласят по целия свят. Брати и сестри, вижте нещо, което ни се казва тук. В предния цитат сестра Вайт ни дава възможност да разберем едно единствено нещо, което е неминуемо важно за успешното прогласяване на веста в края. Защо Бог избра Савел, за да го направи свой служител? Какво видя той в неговото сърце и в неговия характер? Дори когато беше гонител на църквата. Гонител на църквата и в един момент Господ го призовава, за да може да провъзгласява Евангелието. Какво видя той в него? Една страхотна черта, която се страва, благодаря сестро, която се страва и тук ни дава възможност да прочетем в предния цитат. Едно евангелско дело с една особена сила и особена ревност. До сега сме представили Евангелието пред целия свят, но не с такава ревност, с която ще бъде представено Евангелието в високия вик в края на времето. В края на времето на мен и на вас ще ни трябва една особена ревност, с която ние ще трябва да представим евангелската вест пред света. Брати и сестри, вижте, до този момент Откровение 14 глава от 6 до 10 стих, това е тройната ангелска вест. До сега ние сме могли да я проповядваме по един много смекчен начин, по един много внимателен начин пред света. Но от сега нататък, при високия вик, сестра Вайт казва, че ние ще трябва да представим веста на трите ангела точно такава, каквато е. Снощи гледах коментар на един адвентен пастор, който излиза в градовете и проповядва на всеослушание. Трите ангелски вести дословно така, както са в свещеното писание. Заплашително, твърдо, кораво и се вижда в този клип как мнозина се обръщат още в момента на площада. Отиват при него и казват: кажи ни какво да направим, за да се спасим. Кажи ни какво да направим, за да се спасим. Брати и сестри, ние ще бъдем изправени пред един сериозен проблем. И проблемът е следния. Да представим трите ангелски вести, такива каквито са представени в свещеното писание, твърди, корави, изобличителни. Твърди изобличителни са за нас, а камо ли за хората навън? И по този начин ние ще се навлечем две неща върху себе си. Благословението Господне и проклетията на света. Ние ще си предизвикаме собственото гонение.
ние ще предизвикаме собственото си гонение на онези хора, които ще бъдат засегнати от тройната ангелска вест навън. Едни ще я приемат, ще се покаят за греховете си и в края на времето ще дойдат при Христос за спасение. А други ще посегнат на евангелските работници, за да може да бъдат бити, преследвани и хвърлени в затвори. Даваме ли си сметка пред какво стои църквата? Пред какъв проблем е изправена църква на адвентистите от Седмия ден? Ей, брати и сестри, не е лесно да се спасим. Спасението не се получава така, както си мислим и ние. Христос умря за мен и за вас на кръста. Прости моите грехове и вашите грехове, очисти ни, отвори небесните двери, дава ни възможност да имаме достъп до небесните места. Но, брати и сестри, спасението се взима на сила. Сестра Вайт казва тук по-надолу. Принадлежащите към Божия народ имат една вест, която е от такава голяма важност, че те са представени като летящи, за да я провъзгласят по целия свят. И Христовата любов ни принуждава. Естествено ли е чувството в мен и в вас? Естествено ли е чувството да обичаме хората, които са около нас? Не, братите и сестрите си. Онези, които са навън. Прелюбодейци, убийци, лъжци, кръци, мошеници. Хора от всякакъв вид грях. Лесно ли е да ги обичаме? Лесно ли е да отидем и да представим евангелската вест в кавички така, на онези хора, така както ги нарича и Христос? Молете се и за враговете ви, за онези, които ви гонят. Лесно ли е да отидем да представим евангелската вест за спасение пред нашите врагове? Няма как, не е лесно. Но апостол Павел казва, Христовата любов ни принуждава. Щом има принуждение, щом това нещо е неестествено, тогава от наша страна би трябвало ние да положим твърде огромно усилие и старание да се научим да проповядваме евангелската вест и едновременно да обичаме хората на онези, които представим евангелската вест. Това е сериозен проблем, брати и сестри. Лесно е да представим евангелската вест на хората, които я приемат, на онези, които гледат положително на нас, като на църква, като народ, като на личности, като вярващи хора в Христос. Но трудно е да обичаме онези и да гледаме положително на тях, с отворени сърца на онези, които ни приемат. Защото, вижте, нека да погледнем последния начин, така както е описан в Свещеното писание в Духа на пророчеството. Повечето от тях няма да приемат. Повечето от тях ще дигнат ръка против мен и против теб. Някой ще се опита да ни удари, някой ще се опита да ни предаде и ще има такива случаи. Ще ни предаде на властите и ще дойдат и ще ни заловят и ще бъдем хвърлени по тъмници. Сами ние ще си предизвикаме нашите гонения. Брати и сестри, това е сериозен проблем. И тук се изправяме при дилемата. Добре, ще стана ли аз работник за разпространението на евангелската вест във високия вик? Като сега по-надолу ще прочетем, че без изключение, не само пастири, презвитери, епископи от църквата, хора, които са ръкоположени за да служат като служители, не само те ще излезат и да проповядат евангелската вест, но и хората, които са от паството, миряни, ние всички сме едно в Христос. Ние всички сме еднакви стоящи пред Бога. Само че едните, онези, които са ръкоположени и са служители, имат по-голяма отговорност. Е, те да му мислят малко по-сериозно. Брати и сестри, но при високия вик нещата ще бъдат много по-сериозни и по-твърди, отколкото ние до сега сме си ги представили, разнасяйки Божието Слово. Ако до сега ние не сме предизвиквали отрицателни чувства у хората, от сега нататък настройте се и молете се за тези моменти, защото няма как да ги избегнем. Христовата любов ни принуждава. Какво означава това? Искаме, не искаме, трябва да отидем. Искаме, не искаме, трябва да отидем. Защото за мен и за вас спасение няма.
ако ние не изпълним тази поръчка. Какво ни казва сестра Вай по-надолу? Това е последната вест, която вече нищо повече, което... Прощавайте. Това е последната вест. Няма вече нищо повече, което да последва. Няма да има повече покани на благодатта, след като тази вест извърши своето дело. 206 и 207 страница на свидетелство том 5. В Откровение 18 глава, нека да видим какво ни казва апостол Йоан. Имаме ли Библия след църквата? Ако нямате, брати и сестри, ще ви купа по една Библия. Аз съм ви обещал отдавна. Но не ви купувам Библия, за да се научите да си носите своите Библии. Откровение 18 глава и там първия стих апостол Йоан ни дава възможност да чуем веста за един друг ангел. След това видях друг ангел, който слизаше от небето и имаше голяма власт и земята бе осветена от неговата слава. Той извика със силен глас, падна Великия Вавилон и стана жилище на бесове, свърталище на всяка вид нечист дух и свърталище на всяка нечиста и омразна птица. Брати и сестри, това, тази вест, която виждаме от втори стих надолу, е същата вест, която ние намираме в Откровение 14 глава, от 6 до 10 стихове. Но тук вече какво ни се дава възможност да разберем? Брати и сестри, в четвъртия стих и чух друг ангел, и чух друг глас от небето, който казваше: излез от нея, народе мой, за да не участваш в греховете й и да не споделяш язвите й, защото греховете й стигнаха чак до небето и Бог си спомни за нейните неправди. Четвъртия стих, много адвентисти от седмия ден, които имат, прощавайте сега, болни амбиции, възприемат този стих, че трябва да излезат, дори и настройват други хора от църквата, от адвентната църква, настройват ги, за да излезат от адвентната църква и да си направят собствена църква настрани. Да, обаче това са думи, които не са оприличаващи нашата църква. Това са думи, които са отправени към вярващи хора, които са на други деноминации протестантски. И не само към протестантските деноминации. Католицизъм, православие, мюсюлманство, ислям и много други. Но, брати и сестри, ще дойде време и трябва да бъде подготвена адвентната църква за времето, в което ще се изпълнят тези думи, мнозина от другите деноминации и църкви ще бъдат подбудени от Божия дух, благодарение на разнасянето на тройната ангелска вест със силата и славата Господня при високия вик, и трябва да бъдем подготвени като църква в този момент да очакваме да дойдат огромни множества в адвентната църква от другите църкви. А ние в какво ще трябва да се подготвим? Да се научим да ги обичаме, да проявяваме разбиране към тях, и третото нещо, което е най-важно и най-трудно за изпълнение в моя и във вашия живот и в нашите характери, е да ги научим чрез личния си пример да започнат да живеят на практика вярата в Христос. Да започнат да живеят на практика Евангелието на Христос. Благата вест. Брати и сестри, тези хора ще чуят евангелската вест и ще искат да дойдат тук и ще дойдат тук, за да получат чистото учение, за да наследят вечността чрез мен и чрез вас. Готови ли сме ние да приемем тези хора? Като тези хора са с различни разбирания, много от тях ще бъдат хора, които вярват в загробния живот,
Много от тях ще бъдат хора, които вярват, че могат да живеят сексуални, да имат сексуални отношения преди брака. Нещо, което свещеното писание и духа на пророчеството напълно на 100% забраняват. Как ще приемем тези хора? Как ще се получат нещата, че те не се получат от нас? Ако ние първо не сме здрави в нашите устои, ако ние най-напред не сме се научили да ги живеем на практика тези неща, защото тази седмица, даже вчера бях свидетел, съжалявам, че ще го кажа, но бях свидетел на едно семейство, което има много деца от нашата църква, са адвентисти, потомствени, четвърто, пето, шесто поколение. Вчера видях нещо, което направо ме порази. И тримата им сина, част от шесте или седемте деца на това семейство, образовани хора, вчера ги видях и тримата в едно заведение си пият алкохола и си пушат цигарите и в събота идват на църква. Как тези хора, брати и сестри, как тези хора от другите деноминации ще дойдат и ще приемат тяхното свидетелство и те ще останат за спасение? Те идват тук при нас, за да могат да наследят вечността. Те идват тук при нас благодарение на високия вик, изобличението на късния дъжд и на Святия Дух в края на времето. Те идват при нас, за да приемат чистото учение. Защото до сега те се хранят с какво? С нечисти учения, които докарват само мерзости в очите на Господа. Как те ще приемат Христовото учение? Ще искат ли да останат тук? Всичко зависи от мен и от вас. Ако те дойдат тук с настройката да получат чистото учение, да намерят мир и покой на душите си тук, да намерят сигурност, че са намерили истинската Христова църква, ако тук те не намерят това, което Божието Слово и Духа на пророчеството ни представят и ни казват, че трябва да намерят, значи отидат ли си те от тук, излезат ли през вратата навън и не се ли върнат повече, от мен и от вас един ден ще се сбъднат думите в Езекиил 3 глава 17 стих и от Езекиил 33 глава ще изискам на всеки от тях кръвта от твоята глава. Брати и сестри, дали сме готови да приемем тези хора всред нашите редици? Защото ние днес се радваме и се молим и купнеем църквите ни да се напълнят с хора. Добре, това време е на път да дойде. На някои места вече по света се случва. Късният дъжд е излял и църквите са препълни. И все повече и повече се пълнят. Обаче това ще дойде и тук. Ако не се случи това изливане на късния дъжд, чрез цялата църква ще се получи чрез отделни хора. Ще има възкресение на мъртви. Ще има изцеление на болни хора. Бог ще се прояви по свръхестествен начин чрез някой от нас. Ние не знаем чрез кой от нас. Ние не можем да командваме Святия Дух. Кога и как и къде да ни използва. Само Той знае. За свидетелство на Неговото име. Но, брати и сестри, вижте, готови ли сме за какво да приемем хората, които ще увеличат членството на нашата църква? Защото ние много често издигаме глас към небето и казваме: Господи, напълни църквата ни. Добре, окей. Обаче сестра Вайт казва: помнете за какво се молите. И готови ли сте да приемете Божията воля и Божия отговор за това, за което сте се помолили? Защото в повечето случаи ние като човеци грешници се молим за едно дълго време и Бог казва: е, добре, ще ти го дам, няма проблем. Ето го, заповядай. И когато Бог го даде, ние не сме готови. Ние не сме готови да го приемем. И тогава ние пропиляваме възможността и шанса, която Бог ни дава. Какво правим в този случай? Един ден заставаме като хора, съдени по много тежък начин пред Христос, носещи по-голяма отговорност.
Затова не се молете за повече хора в църквата, защото Бог ще изпрати. Неминуемо това време идва. И на път е всеки момент това да се случи. Ние не можем да кажем кога точно ще стане това, но това е за всеки момент е на път да се случи. Защото Бог ще пробуди някой от нас, ако не цялата църква. Някой от нас Бог ще пробуди. И те ще станат онези, които благодарение на тях мнозина ще дойдат и ще напълнят тази църква. И какво ще правим тогава? Какво ще правим тогава при високия вик? Защото онези хора, излизащи от там, ще ви кажа преди 5 години какво се случи в църква и Ихтиман Ромска църква. 1500 човека има 5 църкви в махалата, 6000 човека е малцинството в ромската махала. 5 църкви големи, 1500 членства. Голямо. Отивам, правя евангелизация. Бог ме изпраща в подходящо време, правя евангелизация. Аз правя евангелизация на улицата, около 2000 човека правя евангелизация на улицата, от едната страна слушат мен, от другата страна слушат 50-ните пастори. Оне им казват, не отивайте при тях, защото те имат демони. Аз им казват, не ги слушайте, проповядваме Божието Слово. И в един момент хората са ушешавени. И знаете ли какво се получи в един момент? Хората, Божия Дух, ги докосна по начин, по който ние не можем да си обясним. Мястото, в което започнах да водим библейските часове, стана тясно. 40 човека твърди, че всяка събота 40 човека имаше библейски курс. От тях останаха в продължение на времето, останаха 7-8 човека, които се кръстиха. Днес тази църква е незаменима. Няма такава църква в България, която толкова да държи здраво на принцип. Нищо, че са роми. Няма такава църква. Но това, което посееш, и така както го посееш в самото начало, така както научиш хората в самото начало, така ще карате до края. Но, брати и сестри, вижте, какво ще направим ние при високия вик? Когато дойдат хората тук, какво ще ги научим ние? Какво ще ги научим? На дисциплина ли ще ги научим? На облекло ли ще ги научим? На характер, на какъв? На какво ще ги научим? На милост ли, на любов ли, на какво ще ги научим? Като ние сами куцаме в тези неща. Като в сред църквата все още идват хора, които са с разголени рамене, боси крака и тем подобни неща. И хора, които ми излизат навън, покъс ръкав, без сако. Няма как да стане тази работа. Просто няма да стане. Забранил съм и от тук нататък не се повече и повече, нещата ще се затягат тук и в района. На хора, които са без сако, ще видите от следващия път, това, което каза сестра Вай. Без сако и без подходящо облекло, навона не ви искам. Това е което трябва да ви кажа. Ако искате да имате благословение на домовете си, над своите деца, материални и духовни най-вече благословения, нека се молим за повече духовни му благословения. Тогава ще дойдат и материалните. Ако искате един ден да видим децата си и родителите си и невярващите приятели и онези, които са ни роднини от родата ни, ако искате да ги видим един ден за спасение и за вечността, нека да бъдем изрядни. Нека да бъдем такива, каквито трябва да бъдем пред Христос. Дошло е време, когато все по-малко и по-малко трябва да падаме и да се грешаваме. Защото в следващия момент, в който паднем, не се знае вече дали ще имаме шанс да се изправим и съответно да бъдат простени нашите грехове. Защото в момента, в този момент Христос може да е вече свалил върхната си дреха, да е хвърлил, да е настрани и да се запътил за земята. Одеждата свещеническа. Вече да е напуснал Светия Светих и да няма вече умилостивение за мен и за вас. Какво не се казва това надолу? В Откровение 18 глава 1 стих е описан един друг ангел, който идва от небето с голяма сила и земята бива просветена от неговата слава. Този ангел не представя една нова вест, но нова сила. Тя ще превърне проповядването на трите ангелски вести в един висок вик, като ги направи много силно звучащи, за да бъдат чути от най-отделените и отдалечени краища на земята. Много от нас се задават въпроса, как ще стигне евангелската вест до края на земята, до всички, до всяка една личност да чуе Словото. Не се безпокойте. Божия Дух ще си свърши работата. Ако не чрез мен и чрез вас, чрез други. Ако не чрез мен и чрез вас, чрез други, Бог ще свърши работата си. Но за Божия Дух проблеми няма. За Христос проблеми няма. За разнасянето на Евангелието.
Ако ние не свършим работата си, бъдете сигурни, че не само символично, но и в буквален смисъл Бог ще изпрати ангелите си от небесното воинство и пак ще се разнесе троената ангелска вест. И пак Христос ще дойде и ще извърши това, което е обещал. Но горко на мен и на вас. Значи, при високия вик, аз и вие няма да поднесем на света една нова вест, а ще поднесем старата вест, обаче с една нова сила. С едно ново излъчване. С едно много по-голямо силно въздействие. Но, брати и сестри, подготвени ли сме за този момент? Но и вече веста ще трябва да я представим такава буквално, каквато е в свещеното писание. Нека да видим как звучи тази вест. Хайде да видим на кой от вас и на мен или на вас е приятно звучаща тази вест. Така. И видях друг ангел, че летеше посред небето, който имаше вечното благовестие, за да прогласява обитаващите на обитаващите по земята и на всеки народ, племен, език и хора. Той каза със силен глас: бойте се от Бога и въздайте Нему слава, защото настава часът, който Той ще съди. Има ли тук сериозни неща в този стих? Има ли в този стих изрази, които ще възбудят агресията на външния свят? Има ли думи и изрази в този стих, който ще възбудят агресията на невярващия свят? Ами да, още щом в самото начало кажете: бойте се от Бога и въздайте Нему слава. Абе, къв си ти, че ми говориш за Бога? Абе, къв си ти, че ще ми говориш да му се боя, бе? Кой е той, бе? Я му остави на мира, както искам, така ще живея. Откъде накъде ти ще ми говориш за Бог? И откъде накъде ти ще ми казваш, че Той ще ме съди? Откъде накъде ти ще ми кажеш, че Той ще ме съди? Никой мен не може да ме съди, аз съм самостоятелен. Това пожелаха и Адам и Ева, да бъдат самостоятелни. Това е чертата, която се носи в моя и във вашия характер. Защо има днес толкова много разводи в църквата? Не говорим за света. Света е под всяко критика. Но вече и църквата е под всяко критика. Защо има толкова много разводи в църквата? И защото партньорите в един момент желаят да бъдат независими. Желаят да бъдат независими. Желаят да бъдат какви? Самостоятелни. Да не са свързани с някой друг, от който да зависят. Брати и сестри, но това не е в Божия план. Това не е Божията воля. Слушайте проповедта на пастор Дъг Бачелър за женското ръкополагане и служение. Слушайте той какво казва по въпроса. Брати и сестри, онова, което е най-свещено в Божия план, човеците го извъртиха. Никой от нас не желая да бъде съден и да бъде зависим от някой. Абе, кой си ти, че ми говориш, че Бог ме съди, бе? И веднага агресията отсреща е готова. Веднага отсреща не сме разбрани правилно. Какво не си казва по-надолу? И се поклонете на този, който направил небето и земята. Абе, как ще се покланяме на това? Там, нали, в православната църква има икони. Па ние се покланяме на тях, защото се покланяме на Богоспод. Откъде на къде? И вече следващия стих, вижте какво казва, братя си. И един друг ангел, втори следващ, е така както ги четем, така ще трябва да ги поднесем на света. И един друг ангел, втори следваше отзад и казваше, или изподира, каза друг превод: падна великия Вавилон, който напои всички народи от виното на своето разпалено блудстване. Ао, ама на този стих ще трябва да дадем и пояснение. На този стих ще трябва да дадем пояснение на хората, които са около нас. И тогава ще кажем на православните, на католиците, на протестантите, които са около нас, ще кажем: вижте, вие сте в невярната църква. Вие сте в църквата, която се отнася и се води към царството на Вавилон. Тя е онази блудница. Вие сте в блудницата. Вие не сте в чистата църква Христова. Ао, и как ще стане това? И как ще бъдем разбрани от среща? Точно така ще бъдат представени вестите, така както ги четем в момента. И ще им трябва да им дадем точното пояснение. Така както ги разбира Адвентната църква. Така както ги разбира Духа на пророчеството.
Как ще бъдем разбрани от хората навън? О, ами да, ще бъдем посрещнати с любов, с придръдка. Не. Ще бъдем посрещнати с... Не знам, молете се за тези моменти. Молете се. Защото агресията ще е много голяма. Ами следващия стих, третия стих. Един друг трети ангел вървеше след тях и казваше със силен глас: ако някой се поклони на звяра и на неговия образ и приеме белят на челото си или на ръката си, той ще и да пи от виното на Божия гняв. О! Брат и сестри, ма как мислите тази работа? Как мислите тази работа, че ще проповядвате третата ангелска вест? И няма да получите отсреща агресивност от хората. Би те ще задават въпроса, веднага ще дадат въпроса ми: добре, кой е този звяр? Ще зададат въпроса ми: кой е този белек? Ами, кое е това вино? Кое е това вино, което ще пием на Божия гняв? За какво става въпрос тук? И когато тръгнем да му обяснявам на този свят неверен, когато тръгнем да обясняваме на онези, които са по другите църкви, какво ще се случи? Ами на адвентистите, извинявай. Ами когато адвентистите чуят тази вест при високия вик, знаете ли, ще има при високия вик, тази вест ще я чуе църква на адвентистите от 7 дни. И онези, които са били компромисни в своя духовен живот, и онези, които не са се възползвали от благодатното време, да се покаят и да заздравят връзката си с Христос, да стъпат здраво на основата, на канарата Христос, на свещеното писание на Духа на Пророчеството, те ще бъдат засегнати така, както ще бъдат засегнати онези, които са навън. И сестра Вайт казва: да, те обаче ще ви обърнат гръб. Ще обърнат гръб на Христос и те ще станат най-върлите противници и преследвачи на Божия народ. Значи някой от нас тук присъстващите, ако не си оправил отношението все още, днес, не утре, ако не си оправил отношенията днес с Христос, и ако не спре днес да се грешава и да продължава да ходи с единия крак в света и с единия крак в църквата, един ден може би ще застане като посегател на брата и на сестрата до себе си. Може и аз да съм от тези хора. Какво ще правим тогава? Глубоко на тези хора. Но, брати и сестри, радостната вест, знаете ли коя е? Че множества при високия вик, за последен път на тази планета. За последен път на тази планета, при високия вик, множества ще последват Христос. Множества от другите църкви и от невярващите хора ще дойдат в църквата. И тогава ще се изпълнят думите, онези, които са последни, ще станат първи, а първите ще станат последни. Някои ще си отидат от тук, на тяхно място ще дойдат други. Какво ще правим, брати и сестри? Всичко зависи от мен и от вас. Всичко зависи от мен и от вас. Онези, които са били хлабави и нехайни духовно, те ще си отидат. Обаче онези, които днес вземат решение да се покаят, всеки един от нас днес има какво да изповяда пред Христос, да представи за покаяние и прощение пред Христос, ако го направим днес, не утре, не за следващата седмица, за следващия месец, а днес, това означава, че един ден и имаме шанс да бъдем в вечността. Вижте, брати и сестри, не е толкова лесно да се влезе през небесните порти. Не е толкова лесно само с Божията благодат да бъдем спасени. Не е вярно. Не се залъгвайте, че ако ние тук не се умеем да изградим едни съвършени характери, не дайте да мислите, че ще бъде в небето. Значи онзи, който си мисли, че ще мине метър и че в един момент, когато дойде късния дъжд, Бог ще махне с магически, ще махне с магическата пръчица и в миг на око ще ни преобрази, да, апостол Павел казва, да, в миг на око
Там то ще преобрази само тленното. Това физическото, плътското. То ще премине в нетление. С новото тяло ще отиде в небето. Но не и с... Там апостол Павел в Солнците не говори за характер. Характер е сега. Ние ще трябва да наследим и да усъвършенстваме нашите характери. Щом Христос можа и успя с Божията помощ и сила да бъде съвършен в характер във всяко ново отношение, значи аз и вие можем да бъдем съвършени в характер. И трябва да бъдем такива. Защото трябва да се изпълнят думите, нищо нечисто няма да влезе в Божието царство. Трябва да се изпълнят тези думи. И за някои от нас ще се изпълнят. За други не. За съжаление. Приключвам. Какво ни казва по-надолу си страна? Това ще възбуди преследване. А, преди това. И за едно извънредно кратко време делото ще завърши. Вестта за падналия Вавилон и призива към верните да излязат от него ще бъде дадена по един много ясен, прям начин без извъртания. Това ще възбуди преследване и борба, но Господ ще издигне ръката си, за да извърши едно чудно дело. За да направи това, той ще използва всеки работник, вярващ, който е опразнен от личното аз и изпълнен с духа. Църквата ще отхвърли от себе си апатията и безразличието и всички ще вземат участие в делото за спасяване на души. Божията вестителка пише, не само чрез мъже, заемащи високи отговорни постове, но и чрез управители на болници, издателства, ще бъде извършено едно дело. Брати и сестри, това ще трябва да бъде извършено изцяло от цялата църква. Това ще трябва да бъде извършено от цялата църква. Роля при издигането на високия вик, при който ще има едно масово пробуждане, което никога до сега човешката история не познава. Дори то ще бъде десеткратно по-голямо, отколкото по времето на апостолите, по времето на апостолската църква в началото. До първи век нещата върват, що бъде добре. След първи век нещата тръгват надолу. Но това, което ще видим в края, ще бъде нещо, което е грандиозно, величествено, с голяма сила, голяма слава. Ще видим масово множества, стичащи се в подножието на кръста, за да наследи от вечността. Брати и сестри, въпросът е как ние ще се представим. Защото искаме или не искаме, ние ще станем участници в високия вик. А пък може и да не станем. Ако не искаме, моето и вашето спасение го губим. Личното си спасение си го губим. Защото ако ние не доведем души пред Христос, няма да видим вечността. Просто няма как да стане. Някой ще доведат души при Христос, като отидат и потърсят хората, за да им кажат. Други пък ще получат души, без те да знаят, само чрез молитва. Не могат хората. Болни са, страдащи са, немощни са. Молят се за хора. Ами апостол Павел при второто си посещение в Рим, при домашния арест, какво се случва там? Забранено му е да излиза. Едно желание обаче той поиска да му бъде изпълнено. Моля ви се, не затваряйте вратите за хора, които ще дойдат при мен да проповядват. Той е сигурен, че ще отидат, че Бог ще му изпрати в отговор на неговата молитва. Той е сигурен, че Бог ще му изпрати хора, които да слушат Божието Слово там, при домашния арест в Рим. И благодарение на този домашен арест, сега внимавайте, благодарение на този домашен арест, в Рим се образува апостолска църква. През този период от тези две години. При домашния арест на Павел. Един ден, мнозина, които са били немощни и са се молили за хора, да бъдат спасени. Някои
преди години живеех в София при една наша сестра. Беше страхотен човек и страхотен християнин. Трябва да ви кажа, че единици са такива. Единици са такива хора, които толкова много са посветени на Бога. Тя не беше нито проповедник на Словото, нито беше ръкоположена, нещо, което е забранено от свещеното писание, духа на прочето. Тя беше един обикновен човек. Но тя беше немощна. Много, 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 много немощна. Болна. От какво ли не се чудих как е жива на този свят. Но тя се молеше за души. Благодарение на това, което тя, на нейните молитви. Пред моите очи за 7 години период се кръстиха 20 човека от нейното свидетелство в нейния дом. 20 човека днес са членове на църквата и аз ги знам по име тези хора. Затова един ден, брати и сестри, ще участваме във високия вик. Някой, повечето, ще участваме и навън, лично до хората и от тези, които са немощни. Бог някой от тях ще си ги е прибрал, но някой път ще стоят на пост да се молят за мен и за вас, когато ние сме навън при високия вик. Така, приключваме. Библията ни дава неоценимо обещание относно извършването на евангелската поръчка. Сестра Уайт казва свидетелството том 5, 383 страница и опитности и видения 277 страница, английско издание. Тя казва следното нещо. Тогава вестта на третия ангел ще прерасне в един висок вик и цялата земя ще бъде осветена от славата на Господа. Вестта не губи нищо от своята сила поради продължаващото летене на ангела нагоре надолу, защото Йоан я вижда да нараства в сила и мощ, докато славата и освети цялата земя. Пътят на пазищия Божиите заповеди, народ, е нагоре и все нагоре. Вестта на истината, която носим, трябва да отиде до всеки народ, език и племе. Скоро тя ще тръгне с висок глас и земята ще се просветли от славата и подготвиме ли се за това голямо изливане на Божия дух във времето на късния дъжд? Готови ли сме? Подготвяме ли се? Брати и сестри, спрете да гледате телевизия. Поне неща, които не са добри за моето и твоето духовно израстване. Избягвайте филми с голи сцени. Избягвайте да гледате неща, които не са за нас. Гледайте научно-популярни филми, Discovery, National Geographic. Достатъчно хубави неща има, които могат да се гледат. Но все повече и повече изоставайте тази практика. Изоставайте тази практика, защото времето е много кратко. Прибягвайте повече на молитва. Прибягвайте повече на общение с Христос. И подготвяйте себе си най-напред. И домовете си. За да може, когато дойде високия вик, да излезем да подготвим този свят. Защото един ден Христос ще ни търси сметка за това. Но времето е сега. За моята и твоята лична подготовка. Брати и сестри, щом в съседни държави се наблюдава изливането на късния наш и се кръщават толкова големи множества. В Америка в момента масово 50-дни и баптистки църкви заедно с проповедниците се присъединяват към адвентното тяло. Защо? Защото Божия дух, късния дъжд е изнат вече там и се излива. Масово тези църкви с проповедниците се присъединяват към адвентното тяло. Защото Божия дух върши чудеса. Брати и сестри, как и по какъв начин се случват тези неща, ние не знаем. Но има хора, които играят ролята на тези вестители, за да бъдат подбудени тези църкви. Готови ли сме ние за тези моменти? Ако не сме готови, ами да седем да се подготвим. Защото късният дъжд е в последните дни, казва сестра Уайт, на благодатното време. А адвентистите от седмия ден разполагат за управяне на отношенията
с Христос само в времето на благодата. След това всичко е загубено. Каква е фейдата след това? Та мнозина. Нека запомним тази картина. Проповядвайки, знаеки истина, мнозина от църквата по времето на вярхната скръп масово ще падат на колене, ще се молят и ще дърят земята. И ще раздират с глас на плач в молитва към небето. И ще раздират и стени, и всичко около себе си, крещейки и викайки към Бога: Господи, дай ми доказателство, че съм спасен. Дай ми доказателство, че аз съм одобрен от Тебе за спасение. Да, обаче Бог мълчи. Да, обаче Бог ще мълчи, защото вече времето е изтекло. Вече Христос е станал от престола си, свалил е свещеническата одежда и вече е на път за пришествието. Какво ще правим, брати и сестри, тогава? Тогава ще е твърде късно. По-добре днес, отколкото утре. А моето днес може днес за мен да е последния ден. Днес може би за мен да е последният ден на Голгота за мен. В утрешния ден може да не се видим вече. Никой не знае своя живот и онова, което Бог е приготвил за него. Подготовката е за мен и за вас днес. Всеки трябва да обърне сериозно внимание. Лошото е, че църквата в момента се е уеднаквила със света едно към едно. Не можеш да разбереш, когато влезеш в църквата, какво става. В света ли съм или съм в църквата? Сред невярващи ли съм или съм сред вярващи? Това е един много сериозен въпрос. Но все пак Езекиил, Бог дава чрез него една много красива картина за полето, усеяни с сухи кости, които Бог им дава живот, възкръсват, облича ги с плът, влива им дух. Това е картината на църквата, която се намираше по времето на Езекиил, по времето на пророк Езекиил. Но това е същевременно картината, която оприличава и църквата в края на времето. Но има надежда за църквата. Това е изразено в Божията любов на кръста. Има надежда за мен и за вас. Стига сте гледали този часовник. Един ден във вечността ще гледаме ли часовника, колко време сме с Христос и колко време сме заедно като брати и сестри. Е приключено спокойно. Брати и сестри, въпросите са много, на които ние сами можем да намерим отговори по свещеното писание на Духа на пророчество. Но въпросът е готови да сме днес. Времето на изпитанието е точно пред нас, защото високия вик на третия ангел вече е започнал. Разкриването на Христовата правда на прощаващия греха изкупител, това е началото на светлината на ангела, чиято слава ще изпълни с цялата земя. Защото делото на всеки, до когото достигне веста на предупреждение, е да въздига Исуса, до когото да го представя на света, така както е разкрит в сянковите символи, така както бе показан в откровение на пророците и изявен в получение на дадените на учениците му и удивителните чудеса, които той извърши за човешките синове. Това е другия предпроблем, от който ще бъдем изправени. Чухте ли нещо, което е много важно? Чухте ли нещо, което е много важно? При високия вик, това са последните ми думи, при високия вик, човешкият син, Христос, трябва да умеем да го представим така, както е представен в Стария Завет, в сянковите му символи. Православните кулът агнат, принасят жертви прах. Ще трябва да отидеш на такъв човек, при високия вик, да му кажеш: приятелю, това вече е приключило. Нямаш право да го правиш.
Абе, кой си ти, ще ми го кажеш? Абе, кой си ти, бе? Трябва да му обясниш, че това е сянковия образ на Христос. И не трябва да го правиш, защото завесата в храма при свърши се на кръста, се раздра край до край. И оттам беше жертва на Христа. Братни и сестри, лесно ли е да влезеш в небесното царство? Лесно ли е да бъдеш адвентист от седмия ден? Някой предполагал ли е, че като адвентисти от седмия ден в края, ами брати и сестри, от една страна сме привилегировани, че живеем в края на времето, от друга страна сме проклети. Защото ако не извършим, адвентистите от седмия ден това, което има да извършат, живеещите адвентисти в края на времето това, което има да извършат, е много по-тежко от това, което пионерите са извършили в началото. И през вековете и хилядолетията назад. Айде да речем през тези 150 години, които са вече като сформирана адвентна църква, Божия църква. Но днес адвентистите имат най-тежкия хумот, който трябва да понесат. И това е тройната ангелска вест, поднесена с голяма сила, голяма слава при високия вик. Бог да ни помогне днес да вземем решение. Ако има някакви проблеми, някакви неща, някакви грехове, които ние не сме изповядали пред Христос, ако до сега сме ходили с Христос хлабаво и сме си правили компромиси с Него и от време на време по един или друг начин сме му казвали: Господи, дай ми малко отпуск за една седмица, дай ми отпуска за 5 минути тук да уредя едни отношения и след това пак сме заедно. Тук насетне не си искайте отпуска от Христос. Не искайте отпуска от тук насетне от Христос, че следващия път, като не се знае дали ще можем да се върнем от отпуска в присъствието на Бога. Вечни отпуска. Бог да ни благослови в нашите решения днес. И който ни му достига мъдрост, словото казва: нека се моли и да си мъдрост от небето. Амин. Амин. Заповядайте.